Началник, като нов стример, качеството на Facecam има ли значение? Зависи много какво и как ще правиш. Хубаво е да имаш камера, която, която е хубава, на която можеш да се видиш. Не, без значение дали ще я ползваш с зелен екран, без значение дали ще я ползваш а, без зелен екран. Няма много голямо значение. Мене... Зеления ми екран отзад е стена, която е боядисана в зелено. Имам две лампи и всяка от лампите осветява тянката на другата лампа. А пък, а, освен, освен зеления екран, а, самата камера има супер много настройки, а, които, които се правят. Основната, основната настройка, с която си играеш, е баланса на бялото. Защото баланса на бялото може да, да компенсира или да прекомпенсира, нали? Как ти изглежда бялото. Друга, друга настройка, с която може много да си играеш, е шарпнеса. Нали? Можеш да си по-замазан. По Аз в момента съм на фокус. Просто не съм шарпнат. Без значение нали, колко си игра с, с, с фокуса, няма да стана по-на Там това, е, това ми е фокус. Нали, това ти е едното от нещата. Шарп не са аз. Винаги го, го държа на максимум, защото ми изглежда най-добре. Друга, друга много важна настройка ти е експожера. Нали, това колко, колко светлина да влиза в камерата. Като по принцип експожера, колкото по-тъмен е, толкова по-крис е камерата. Толкова по-добре работи. Примерно, виж, виж тук колко, е, колко е ясна. Колко добре отразява мувмента. Примерно, ако го сложа на много висок експожър, виж, виж как, как насича, нали как фреймрейта е кофти. Мисля, имаш неща като тилт, като, като рол и така нататък. Имаш пан, можеш може да се наместиш вътре в самата картина. Хубаво е да имаш хубава камера. Определено е от полза. Моята камера е 4K 120 FPS.